Колко километра караш велосипед на месец? С новите абонаменти на Топ Мобилити ти даваме пълна свобода на каране и най-якото по-добри цени. Дневен абонамент. Какво получаваш тук? Безброй отключвания, 30 минути каране, 24 часов достъп на страхотната цена от 4,99. А имаме и Макс. Тук разликата е, че получаваш 45 минути каране на цена от 6,99. Тридневен пакет. Тук получаваш безброй отключвания, 60 минути каране на страхотната цена от 8,99. И този е най-предпочитания. Тридневен Макс получаваш 90 минути каране на цена от 11,99. А за по-редовните може да предложим 7-дневен пакет, където имаш безброй отключвания, 100 минути каране на цена от 12,99. А с 7-дневен Макс имаш 50 минути повече на цена от 18,99. А за по-големите фенове на велосипеди може да предложим месечен абонамент, където имате 200 минути неограничен брой отключвания на цена от 23,99. А с месечен Макс получавате 300 минути на цена от 29,99. Километри, минути, пакети. Звучи сложно, но истината е една. Колкото повече караш, толкова повече печелиш.